Поздрав од Галя за сапруга ми Филип, по случај неговиот рожден ден, да си жив и здрав и благословен. Цялото си семејство. Съдбата на Филип и Галя е променена в Исус. Живота им е помазана за Исус, за Исус. Филип смазан бях, но Исус ме изцели. Облече ме с нов живот. Облече ме с нов живот. На мангала седевле, на джанава слескири милосме, но дела авило, сикада со Филип тук е любов. Сикада со Филип тук е любов. Сега ходя с Исус с радост. Срещнах се с Него. Благодаря за кръвта свята. Христос за Филип умря. Христос за теб умря. На мангала но дела авило, сикада стуке Филип любов, сикада